Така е той. Докато бяха млади, тук в дела, докато имаше младежи, имаше кой дърва да не отцепа. А сега останахме по двама души старца в къщи и няма кой дърва да не отцепа, но ние старите ще се мъчим. Останах да живея в дела, само за това, че съм свързано от малки с добитъка, което много обичам. И ми се струва, че добитъка е нещо като извора на народната песенка. С добитък съм израсъл, с овците съм се научил именно да свиря с гайдата, която ми е вечният спътник. Тук, както поработвам от време на време и се поглеждам към твоя любим Карлък, колко сме ходили към него, какви неща крие той. Нашите млада година почти там са изкарали летно време. В 43-та и 44-та година, като ме взея запас. Ако нямаше гайдата с мен, нямаше да мога да изкарам. Женени хора, мислим, получавам писма от семейство, деца, изнемогват и това и това, пък аз ще надуя гайдата там. И уния войници, като се разиграят, и аз забравя мъката й. Гайдата е и утеха, и радост. И зато не се разделям с нея. Докато съм жив, ще я имам. Тя ми е любим инструмент. От нея помня много хубава неща, много хубава спомена. Така че имаме като една светиня. Дако как я цели, не знам. Как си на гайта? Също като светиня, защото от млади години сме почнали да свирим. Преживели сме и хубави и лоши неща. Ние сме се свързали с нея и ако гайите му отнемат, все едно, че му отнемат едната ръка. Дано да има още година да карам, да се наситя така един път с тази гайда. Защото до сега не съм се наситил. Аз не само свирям и ги изработвам гайди. Изработил съм до сега, може би, над 200 гайди. Продадал съм в Америка, Северна Ирландия, в Унгария имам, в Германия имам гайди. Гайдите обикновено изработваме от дряново или сливово дърво. За предпочитане е дряновото, обаче по липса на дрен замествам с сливово дърво, което е много здраво и звънливо.
Яле, помниш откъде се вращаме? Ега играе. Да, да видим. Я водя, пък ти свириш. Това не е ли на гърлото, бе? Точно там. Ти водиш хорото и се завил вече. Баруга правя. Баруга? Да. Да. Сега, ти си по-стар от мене. Помниш ти кои гледежи бяха най-добрите тук в Яла, бе? И ти от колко първо като за да учиш и да такова? Първо зафана да уча от уйка. Така ли? Да. Ходех с него, с овцете, бегах от училище. Удисеше ми гайдата. Ти затова толкова научи. То не е малко. Не е малко това, което съм научил. Обаче, най-голема гайдеджи за мен, моята преценка си беше Атанас Джиджов. Много пъти бех свирил с него, обяснявал ми беше някои неща. Даваше му неговата гайдата по свирил. Ами да, помниш къде бе? Виж, колко е хубава и сполучлива тази снимка. На Рожен. Тази снимка е на Рожен. Та, Копривщица. Да. И тук пък колектива цел танцов състав. Пак в Копривщица. Да. Хубаво нещо и това снимките, бе. Спомени, бе. Спомена. Ти от малък засвири? От 12-13 годишна възраст почна да свиря. По-късно захвана да свиря и като слушах да свириш и по седенки, по миджи, по хора, по сборове, просто се влюби в гайдата и... Тогава ли хареса сестра му? Тогава. Не да забави. Да кажа, свирте дур добро. Да веселите. Да остана горе. Така. Айде. Здраве. Айде. Пак така да се съберем всички. Айде. Айде. И още едно внуче да имам даже. Здраво. Нещо тук марморката ни ти е вред. Дай да го поправим тази марморка. Какво иска? Взема на клечка.
Мнозина мислят, че гайдата е лек инструмент и такова. Имате предвид, много път съм казал, че е много сложен инструмент. И едно маленько запушване или отваряне на марморката, малката дупка, която е, както е наричам и още марморка, се чувства, че цялата гайда не е верна. Когато марморката е в изправност и е верна, тогава цялата гайда се. Я свирни сега да чуя как си е